2025 година. Голямото предупреждение. Библейските пророчества се изпълняват. Великият и страшен ден наближава. Ако вярваш, че Исус ще донесе спасение, напиши Амин. 2025 година не е обикновена година. На 11 август 6 планети ще се подредят в една линия в небето. На 7 и 21 септември ще има последователно лунно затъмнение, кървава луна и слънчево затъмнение. На 5 ноември ще има суперлуна. Това не са обикновени небесни явления, а предупреждения от Бога. Слънцето ще се обърне в тъмнина и луната в кръв, преди да дойде великият и страшен ден Господен. Сега слънчеви затъмнения, кървави луни се появяват често, а земетресения, цунами, чума, войни, самолетни катастрофи и други бедствия често запълват новинарските заглавия. Бог ни призовава по много начини да се скрием в убежището му. Братя и сестри, желаете ли да отговорите на призива на Господа? Отговорете с Амин и ще получите добро послание от Бога в месенджер. Ще можете безплатно да се присъедините към онлайн учебна група, където доктор по теология ще ви води да намерите пътя на защита чрез Божието Слово.